Уважаеми слушатели, пряко от зала България ще излъчим церемонията по връчването на годишните радионагради Сирак Скитник. Оттам включваме Станислава Пирчева. Добър вечер. Добър вечер. Имаш думата, Стенли. Каква е обстановката? Празника започва. Естествено, обстановката е празнична. Церемонията, нека да кажем, че ще се излъчва едновременно по програмите Хоризонт, Христо Ботев и по регионалните ни програми в градовете Варна, Шумен, Стара Загора, Благоевград, Пловдив и София. Много колеги, гости, приятели и партньори на Българското национално радио са тук, за да отбележат заедно 74-та годишнина от създаването на радиото. Традиционните награди на името на първия директор на медията Сирак Скитник ще бъдат връчени за пореден път. Водещи на церемонията са Невена Праматарова и Красимир Мартинов. Ваши превъзходителства, уважаеми депутати, министри, скъпи радиослушатели и колеги, уважаеми госпожи и господа, добър вечер! Добре дошли в зала България, където за пореден път ще бъдат връчени годишните награди на Българското национално радио Сирак Скитник. Програмата ще водим ние, Невена Праматарова, журналист от програма Христо Ботев. И моят колега Красимир Мартинов от Радио София. Връчването на наградите Сирак Скитник съвпада с 74-тия рожден ден на Българското национално радио. На 25 януари 1935 година цар Борис III подписва указ, с който радиоразпръскването в България се превръща в държавен институт. Само за няколко години, благодарение на първия си директор Сирак Скитник, радиото става една от най-авторитетните обществени и културни институции у нас. През 2001 година Българското национално радио учреди годишните си награди на името на този достоен българин – Панайот Тодоров, когото всички познават като Сирак Скитник – художник, поет, театрал, критик и кавалер на орден за храброст от Балканската война. Радиото на Сирака излъчваше мечти. Тези думи на един от големите интелектуалци на 20 век Петър Увалиев си припомняме на всеки наш празник. Днес, 74 години след вълнуващия официален старт на радиото и 80 години от първите му стъпки в нашата страна, с не по-малко вълнение може да отбележим, че Българското национално радио се утвърди като един от символите на съвременна България. За изграждането на този образ помагат националните програми Хоризонт и Христо Ботев, предаванията за чужбина на Радио България и 7-те регионални радиостанции във Варна, Шумен, Стара Загора, Пловдив, Благоевград, София и най-новото Радио Видин. И списъкът не спира до тук. От години за високия престиж на Българското национално радио работят и музикалните ни състави. Симфоничният оркестър, смесеният хор на БНР, оркестърът за народна музика, биг бендът, детския радиохор и вокалната група Радио Деца. Честит празник, скъпи колеги, приятели и радиослушатели! И така започва церемонията по връчването на годишните награди на Българското национално радио Сирак Скитник. Първо, нека обърнем внимание на тези, които полагат усилия за внедряването на технологичните и техническите новости в радиото. Номинирани в тази категория са екип звукорежисьори на Радио София за въвеждане в експлоатация на новия цифров студиен комплекс и софтуерната програма Далет Плюс. Технически екип на инженер Минко Кръстев и инженер Румен Иванов за въвеждането на модерния новинарски център в Радио Пловдив. Технически екип от дирекция информационни технологии в състав инженер Иван Крусев, Магдалена Люцканова и Радостин Родев за въвеждане на софтуерната програма Далет Плюс в програмите Хоризонт, Радио София и новото Радио Видин. Последната номинация в тази категория е за технически екип на инженер Петър Ковачев за успешното изграждане на технологичния и студиен комплекс на Радио Видин.
Първата награда тази вечер, наградата за особен принос при внедряването на технологични и технически новости в радиопроцеса, се присъжда на техническия екип с ръководител инженер Петър Ковачев за изграждането на студийния комплекс на Радио Видин. Наградата ще връчи господин Станислав Буковалов, член на управителния съвет на Българското национално радио. Изключително много разчита, тъй като тепърва предстои откриването на 2 други регионални радиостанции. Дано и там да се справите със същия успех. Заповядайте за заслужената награда. Благодаря. Много се вълнувам поради 2 причини. Едната причина е, че за втори път получавам най-високата награда на Българското национално радио. За да получиш тази награда, трябва изключително много енергия и сили да положи човек. Много благодаря на колегите, които застанаха зад мене и с които заедно изградихме едно съвременно радио на много високо технологично и професионално ниво за един много кратък период от време. Много благодаря на ръководството на радиото в лицето на господин Тодоров и управителния съвет на Българското национално радио, които ни гласуваха доверието в тази трудна и отговорна задача. Благодаря на екипа от проектанти и специалисти в Българското национално радио, начело с директора на дирекция техника инженер Кунов, начело с главния експерт инженер Георги Тренев, с главния енергетик на радиото инженер Юли Живков, както и на проектанти и специалисти от град Видин, които взеха дейно участие и положиха максимално сили и енергия да изградиме този съвременен и на високо технологично ниво комплекс. Благодаря ви. Сега, след като се уверихме, че доброто радио е немислимо без съвременните технологии, едва ли може да си представим радиото без музиката и нейните таланти. Следва наградата за заслуги в областта на музикалното радиотворчество. Номинирани са 2 дълголетни музикални предавания на БНР «Любопитно петолиние» и «Пулсиращи ноти». Съвместна номинация на програма «Хоризонт» и Радио Пловдив. Джаз студио на програма «Хоризонт» – първото предаване за джаз в националния радиоефир. За предаването в залата на славата е номиниран Валентин Китанов от Радио Варна. Следва номинацията за Кристиян Бояджиев за създаването на новите опознавателни сигнали на програма Христо Ботев и за приноса му като музикален редактор, критик и автор на забавна и театрална музика. Наградата за заслуги в областта на музикалното радиотворчество се присъжда на Валентин Китанов, автор и водещ на предаването в залата на славата на Радио Варна. Любопитното е, че господин Китанов, освен популярен радиоводещ, е и капитан далечно плаване и директор на морска гара Варна. Наградата ще му връчи господин Янко Миладинов, дългогодишен диригент на Биг Бенда на Българското национално радио и един от носителите на същата награда. Заповядайте. Здравейте, добър вечер. Много се радвам. С удоволствие изричам тази грамота. И това е пакета. На микрофона. Сиракскитник. С чест да я нося тази награда. Още много награди. Това, че съм тази вечер в зала България, в тази зала на българската култура и изкуство, е за мен един много вълнуващ момент. Защото за нас, българите, зала България е равна на парижката зала Олимпия. А това, че получавам тази престижна награда, е за мен най-меко казано изненада. Това е нещо невероятно, че художественият съвет или програмният съвет, не мога да спомня кой, но е решил да даде на мене наградата при наличието на такива професионалисти в ефира, като Томас Простанов с пулсиращи ноти
Йордан Георгиев, Кристиян Бояджиев, да не ги изброявам всички, които са известни в цяла България. Надявам се, че журито не е направило някакъв лек флирт с това или някакъв експеримент, а е взело едно сериозно решение, за което му благодаря. В живота на хората има моменти, които се запомнят, емоционални. Това е абитуриентската вечер, брака, първите деца. Обаче има и някои други моменти, които стоят може би малко по-встрани, но въпреки всичко човек винаги се спомня за тях с умиление. Говоря може би за артистичната част на нещата. Не всички са дарени с такова нещо, не казвам, че аз съм дарен, но си спомням първата награда, която получих, когато бях в 5-ти клас, пионер за вокално изпълнение на песента на Влюбения матрос от едноименния съветски игрален филм. След това в същата тая зала България беше дебюта ми като курсант в Военноморското училище, когато през 1969 година спечелихме голямата награда на Фестивала на художествената самодейност между военните училища в България. Те тогава не бяха малко. Така че това е второто ми стъпване в залата и големия момент в живота. Няма да има друг. Това е кулминацията, зенита. И затова искам, зная какво се казва, трябва да почна да благодаря наред на много хора, но бих искал най-напред да благодаря на моите слушатели, верни почитатели на предаването. Заради тях аз не се чувствах самотен в ефира. На двамата ми сина, които ми намираха много от музикалните материали и биографични, и на няколкото приятели, които ме подкрепяха и насърчаваха да продължа. За да завърша това, искам да кажа, че децата обичат приказките, защото имат щастлив край. Има и приказки за възрастни, само че ние много не ги обичаме, защото те обикновено са тъжни. Тази вечер обаче това за мен е една приказка с щастлив край. Благодаря. И стигнахме, уважаеми госпожи и господа, до наградата за утвърждаване авторитета на Българското национално радио и спечелване доверието на радиослушателите. Наградата се присъжда на новинарския екип на програма Хоризонт. Тя ще бъде връчена от госпожа Соня Касаветова, член на управителния съвет на Българското национално радио, а наградата ще получи Савина Спасова, главен редактор новини на програма Хоризонт. Уважаеми колеги, уважаеми гости, уважаеми слушатели! Имам привилегията да представлявам тази вечер най-слушаната част на най-слушаната програма Хоризонт. И от името на новините благодаря за добрата новина. Стремим се да правим новини в традициите на мощната обществена медия, в която работим. Новини бързи, точни, обективни, многозвучни. Затова много ни помагат обновените напоследък технически средства и хората, които работят с тях. Но най-голямата заслуга за нашите новини имат, разбира се, журналистите. Нашите водещи, редактори, репортери и кореспонденти, без които новините ни биха били като ТЕЦ без природен газ. Така че с техния талант и труд получаваме най-голямата награда – да отговаряме на очакванията на слушателите 24 часа в денонощието. Честито, колеги! Продължаваме с наградата за оригинално радиопредаване. В тази категория номинирани са следните предавания. Заедно след полунощ, съвместно предаване на програма Христо Ботев и регионалните радиостанции във Варна, Благоевград, Пловдив, Стара Загора и Шумен. Ние българите, където и да сме. Поредица от предавания на програма Хоризонт по повод националните празници на България. Реалити роман, предаване на Радио София. Тин зона, предаване на Радио Благоевград. Събота 150, седмичен външнополитически обзор на програма Хоризонт. Авторът и неговата публика. Предаването на програма Христо Ботев превърнало се в утвърдено място за среща на български и световни автори с слушателите.
А наградата в тази категория за оригинално радиопредаване отива при Радио София за поредицата Реалити роман. Наградата ще връчи господин Любомир Пеевски, член на управителния съвет на Българското национално радио, а призът ще получи екипът на Реалити роман, господин Кин Стоянов, Емил Янев и Елена Бозова. Добър вечер на всички. Само кратко ще кажа едно. Първо, ясно, всичките благодарности са предполагаеми. Колегите от БНТ започнаха голямото четене, ние започнахме голямото писане. Както каза нашия приятел, режисьорът Чавдар Гагов, който може би е някъде тук, той е и наш автор. Благодаря ви. Нашата първа радиокнига вече е факт. Библиотека Български реалити романи. Има още един човек с нас, той всъщност е четвъртия, Камен Жеков, който е на пулта и който прави една страхотна постпродукция, както и авторите осъществили тази уникална наистина книга. И нека да благодаря на всички колеги от Радио София, които с гласовете си правят това, което дори опитни актьори не могат да правят. Това е звукът на реалити романа всяка неделя, защото драматизациите се озвучават от нашите колеги от Радио София. Още веднъж честито. Благодаря ви. Един от актьорите. Добре. Наближава моментът, в който ще бъде връчена и голямата награда Сирак Скитник. Но преди това едно не по-малко значимо признание за всеки журналист – наградата за радиожурналистика. Тази година номинирани са Силвия Великова, водещи репортер в програма Хоризонт; Яна Добрева, автор и водещ на предаването Събота сутрин с Яна Добрева, време за жени, на програма Христо Ботев; и Елена Бозова, водещ и репортер в Радио София. Наградата за радиожурналистика се присъжда на Силвия Великова. Водещ и репортер в програма Хоризонт, едно от най-авторитетните и утвърдени имена на програмата. Наградата ще връчи програмният директор на Българското национално радио господин Стефан Радованов. Сега си дам сметка, че е по-лесно да си от другата страна и да питаш, а не да говориш и да отговаряш, но все пак да благодаря на тези, които ме номинираха, на тези, които се сетиха за мен, на колегите, с които работя в сутрешния блок на преди всички, най-слушаното предаване на Хоризонт, на новинарите, на репортерите, с които работя, и да кажа, че възприемам тази награда като споделена с моята малка дъщеричка, която днес става на 12 дена. През цялата минала година с нея заедно сме работили, така че това е награда и за мен, и за нея. Благодаря ви. Уважаеми госпожи и господа, скъпи колеги, настъпи моментът, в който ще разберем кой е носителят на голямата награда Сирак Скитник. Както знаете, тя се връчва за цялостен принос в развитието на радиото. Тази година за нея са номинирани композиторът Георги Минчев, главният продуцент на програма Христо Ботев Борис Арнаудов и Зоя Бочева, звукорежисьор в програма Хоризонт. И така, голямата награда Сирак Скитник за цялостен принос в развитието на радиото се присъжда на композиторът Георги Минчев. Дълги години директор на дирекция музика и главен художествен ръководител в Българското национално радио. С негово съдействие БНР установява активно сътрудничество с Европейския съюз за радио и телевизия и заявява яркото присъствие на български композитори и изпълнители в международния музикален обмен. Неговите произведения се изпълняват в цяла Европа, Съединените щати и Япония. Голямата награда Сирак Скитник ще връчи генералният директор на Българското национално радио господин Валери Тодоров.
ваш. Благодаря. Трудно е, но ще се опитам да бъда кратък. На този подиум съм бил безброй много пъти и всеки път с много вълнение. Този път вълнението е по-голямо, защото и поводът е друг. Получаваме една награда, свързана с дълги години работа в радиото, институция, която не е по стечение на обстоятелствата, съвсем умишлено и целенасочено съм определил като моя съдба и съм я следвал през целия живот. С моите колеги, всички тук присъстващи, сме имали радостта да бъдем съпричастни с идеята и делото на големия хуманист, дал името на тази награда. Аз благодаря на всички онези, които са ме предложили, които са поддържали моето име. Благодаря на управителния съвет и на генералния директор. И тази награда е особено скъпа за мен най-малко по две причини. Първо, защото е нещо като оценка за цялостна моя работа в радиото. И второ, защото след повече от 10 години, както съм напуснал тази институция, аз днеска осъзнавам, че моето име не е забравено и аз страшно много благодаря за това. Уважаеми колеги, най-високата награда за всяка медия е публиката. Нашата публика ни удостои с изключителното си внимание през изтеклата година. Слушаемостта и доверието към нашите програми се увеличиха значително. Двете ни национални програми «Хоризонт» и «Христо Ботев» добавиха още точки към рейтингите си. 4 от нашите регионални радиостанции се превърнаха в медийни лидери в регионите си. Всички наши регионални програми преминаха на 24-часово излъчване, като бе стартиран общият нощен блок заедно след полунощ между програма «Христо Ботев» и 4 от регионалните ни радиостанции. Тръгна в ефир и общото предаване «Хоризонт плюс 5» между «Хоризонт» и 5 от регионалните ни програми. Това са уникални технологични и програмни проекти, реализирани за първи път в Националното радио. Преди седмица открихме 7-та поред регионална радиостанция на БНР Радио Видин. Тя е и втората регионална радиостанция, която откриваме през последната година и половина. Само в двете национални програми «Хоризонт» и «Христо Ботев» се появиха в ефир 25 нови предавания. Освен новите предавания и новините, които са безспорен лидер в националния ефир, бяха открити и 2 нови продуцентски студийни центрове в Пловдив и Благоевград. Интернет сайтът на БНР, за който Радио България подготвя новини на 11 езика, сега се посещава от над 900 000 души всеки месец. Българското национално радио първо в страната стартира цифрово излъчване. През изтеклата година ние монтирахме 50 нови УКВ предаватели за всички програми. Ще напомня днес, че Националното радио е най-големият продуцент на музика и драматургия в страната, че то подкрепя всички големи културни и музикални събития. Ние сме не само медия, но и солидна културна институция с 6 музикални състава. През тази година Българското национално радио издаде първия реалити роман в страната. Серия от анимирани детски песнички с караоке. Диск с гласовете на 21 министър-председатели на страната. Дискове с записи от Златния фонд и фондовете на нашите програми. С 10-те си радиостанции и 6-те си музикални състава. С доверието към нас и разнообразието на нашите обществени програми, Българското национално радио е влиятелен фактор в гражданското общество. Благодаря на всички колеги, благодаря и на нашата публика за доверието и подкрепата. Честит празник, приятели! Благодарим на господин Тодоров и дай Боже още повече успехи за Националното радио. Нека ви припомня, вие сте с церемонията по връчването на годишните награди Сирак Скитник на 74-я рожден ден на Българското национално радио. Наградите в тази празнична вечер обаче не свършват до тук. За първи път Националното радио ще връчи 3 специални награди.
И започваме с първата от тях, която се присъжда на медийната програма за Югоизточна Европа на фондация Конрад Аденауер за доброто сътрудничество с БНР и финансирането на поредица от семинари и курсове за радиожурналистика. Със своята медийна програма германската фондация подкрепя демократичното развитие и дейността на медиите в България. Първата специална награда тази вечер ще връчи госпожа Албена Миланова, директор на дирекция Международно сътрудничество на Българското национално радио, а наградата ще получи доктор Дирк Фьоргер, директор на медийната програма за Югоизточна Европа на фондация Конрад Аденауер. Дами и господа, добър вечер. Не разбирам много български. For that, I have a translator. Thank you. Благодаря. We are here with our media program now since 2 years. С нашата програма сме в България от 2 години. And we are responsible for the whole region, so we have 10 countries. И всъщност работим в целия регион на Балканите с 10 страни. This probably is the reason why my Bulgarian is not better. Може би затова моя български не е толкова добър. Wir wollen uns bedanken sehr bei den Kollegen hier in Bulgarien. We want to say thank you to the Искаме да благодарим на нашите колеги в България. Because I think our work would not be possible without them. Защото нашата работа тук би била невъзможна без тяхната помощ. You can imagine it's not simple coming from Western Europe to the Eastern European states. Както можете да си представите, не е толкова лесно да дойдеш от Западна Европа в Източна Европа. But we have been very much invited by the colleagues here in Bulgaria. Но ние винаги сме се чувствали поканени и добре дошли от колегите, с които работим в България. And I doubt whether when I would come from here to Germany, I would be accepted like this from the German colleagues. Съмнявам се, че когато се върна в Германия, ще бъда така добре посрещнат от колегите си там. And so we could do a lot of things. И за това ние можем да направим много неща. And I think we will go on to do a lot of good things. И има много хубави, добри неща, които тепърва да направим. And I not only thank friends. И благодаря не само на приятели. And colleagues. И колеги. But I feel at home. Но се чувствам у дома. And of course, I not only want to thank the colleagues. И разбира се, искам да благодаря не само на колегите. Like the general director of the Bulgarian National Radio. Генералният директор на Българското национално радио. Without the support of him, our work would not be possible. Помощ, нашата работа би била невъзможна. I of course want to answer and to thank my colleagues sitting up there. Разбира се, искам да благодаря и на моите колеги, които седят там на балкона в фондацията. Without my team, I'm nothing. Защото без моя тим аз съм нищо. Because I'm thinking and they're doing the work. И защото аз мисля, но те вършат работата. Много благодаря. Thank you very much. Благодаря. Благодаря. Втората специална награда тази вечер се присъжда в памет на журналистката Надежда Дженева, наричана Златният глас на радиото. Едно от звездните имена на Хоризонт, участвала в създаването на първия модерен сутрешен блок на програмата. Надежда Дженева е и един от репортерите на легендарното предаване «Всяка неделя». Ще я запомним и като автор на обичаната телевизионна програма «Писма за Надежда». Наградата «Златен глас» на името на незабравимата Надежда Дженева се присъжда на Светлана Дичева, журналист от програма «Хоризонт». Светлана Дичева не е сред нас тази вечер, но тя ще получи наградата си след тази церемония. И третата специална награда, уважаеми госпожи и господа, за тази вечер е на фондация. Светлана Дичева е тук. Заповядайте, госпожо Дичева. Наградата ще връчи Златен глас на името на Надежда Дженева ще връчи господин Пламен Костов, член на управителния съвет на Българското национално радио.
Благодаря. Това ми идва на ум. Много е необичайно. Това не е студиото, това е едно огромно студио и вълнението е наистина невероятно. Искам да кажа няколко думи за хората, с които ние работим. Всички те, звукорежисьорите, музикалните редактори, монтажистите, всички хора, с които ние сме екип, те заслужават също да им кажем благодаря. Разбира се, и на публиката, без нея ние сме просто никой. Благодаря на госпожа Светлана Дичева, носител на наградата Златен глас на името на Надежда Дженева. И третата специална награда, уважаеми госпожи и господа, е на фондация Блага Беатрис Елиезер. Създадена в памет на Беатрис Елиезер, звукорежисьор и журналист, автор на незабравими предавания и репортажи в програмите Хоризонт и Христо Ботев и в българската редакция на BBC в Лондон. Фондацията, която носи нейното име, подпомага дейности и млади таланти в областта на културата и изкуството. Наградата за талантлив млад звукорежисьор на фондация Блага Беатрис Елиезер се присъжда на Гергана Драмалиева, звукорежисьор в направление звукозаписна продукция на Българското национално радио. Призът ще връчи госпожа Жейна Папазова, председател на фондация Блага Беатрис Елиезер. Заповядайте. Заповядайте. Това е нашия млад така. Уважаеми дами и господа, позволете ми да честитя тази награда на Гергана, която упражнява една много трудна, много отговорна и в същото време прекрасна професия, тази на звукорежисьора, която според мен е недостатъчно оценена от широката аудитория. Музиката, журналистиката, звукозаписа – това са областите, в които ние от Фондация Блага Беатрис Елиезер търсим и подпомагаме млади таланти, за да продължат напред, да се развиват и да пожънат успехи. Тази награда е и нашия скромен принос към делото на Бети Елиезер, сляла в едно тези три територии. Горда съм, че Българското национално радио създава условия за развитие на младите таланти, на способни млади хора като Гергана. На добър час, Гергана! Честито! Много благодаря на фондацията за честта, която ми оказва, и искам да благодаря също така на ръководството и колегите от направление звукозаписна продукция за това, че ми помагат да се развивам и да се изграждам като професионалист. Благодаря. Нека още веднъж да поздравим носителите на наградите Сирак Скитник за 2008 година. Честито, колеги! Празничната ни програма по повод Деня на радиото ще продължи с концерт на Симфоничния оркестър на Българското национално радио. Диригент Емил Табаков. Уважаеми слушатели, пряко от зала България ви направихме свидетели на тържественото връчване на годишните награди Сирак Скитник по повод 74-та годишнина от основаването на Българското национално радио. Празникът продължава, както разбрахте, с концерт на Симфоничния оркестър на БНР с диригент Емил Табаков, който можете да проследите пряко на вълните на програма Христо Ботев. Прякото предаване осъществи екип на Националното радио, репортер без Станислава Пирчева.